Само ми казвай дали вървят в правилния път. Направо ли съм? Да. Къде са кутките? Там как се качим? Да, я гляди. Къде това? Ей там, как може да се качим? Да, ма има ли къде да се качим обаче горе? От коя стълба? Не съм обикарал. От там има стълба, която води към храна. Долу в панзет, така че първо трябва да влизаме. Петър Низъмов е тук до нас, така че Петър Низъмов поставя тук при нас. Пепи, дай какво да ме там да се качи. Да, бъдем, хайде. Yeah.